Държавата е Египет, градът Кайро. 12 милиона души в един град. Усещането? Сърцето ти препуска, времето не стига, а трафика просто задушава. Асоциирате Египет единствено и само с великите пирамиди в Гиза. Да, 30 000 души в продължение на 20 години да подредят над 2 милиона каменни блока. Всеки един с тегло от 2,5 тона със сигурност впечатлява и днес, 5000 години по-късно. Да, това е едно от 7-те чудеса на света, но не за това съм тук. Тук съм, за да ви покажа рая. Аз съм Десислава Денчева и съм част от екипа на Галилео. Готови ли сте да се присъедините към нашата нова приключенска сесия? Да? Тогава гледайте! Намирам се в Асуан, на около 1000 км на юг от Кайро. Тук тежката водна маса на Нил, най-дългата река в света, гранично пресича Египет и Нубия. Два коренно противоположни полюса на живот. Светски, оживен, готов да задоволи най-луксозните туристически прищевки е светът на левия бряг. Освободен, първичен, сякаш нереален е светът на десния бряг. Гранитни скали, кехлибарена пустиня, кервани от камили, дворци на западния бряг на Нил, готови ли сте за приключение? Ayuba